Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси, свързани, разбира се, в огромна степен с онова, което видяхме на Херес, което ще очакваме в Барселона, тъй като имахме очевидно някакви технически проблеми. Част от вашите въпроси, които бяхте задали в предишните седмици, останаха без отговори. Голяма част от тях бяха свързани с представянето на Фетел и на Ферари. Започвам веднага с въпроса на Тони Петров, който ме моли да коментирам тяхното представяне на Херес и каква е общо взето картината, която можем да очакваме в бъдеще като представяне от отбора на Ферари тази година. Дали всичко това, което видяхме, е наистина толкова обнадеждаващо, колкото изглеждаше като топ времена. Много интересен е и въпроса на Владимир Харалампиев, който е свързан с промяната на формата на автомобилите, дизайна на носовете и дали те станаха по-красиви. Със сигурност една идея, по-красиви са автомобилите в момента, но свързвам тези два въпроса поради една проста причина. Ферари със сигурност имат значително по-добър автомобил в сравнение с онова, което имаха на разположение през миналата година. По-добър автомобил от гледна точка на няколко компонента. Първо, като аеродинамика, автомобилът им е със сигурност по-добре балансиран. От гледна точка на носа имам предвид факта, че Ферари бяха кола през 2014 година с много малко разстояние, с много свален надолу, много малко разстояние между носа и предното крило, с много малко количество въздух, което се генерираше към пода, и това малко количество въздух, генерирано към пода, създаваше проблеми с стабилността на задната част. Нещо, което е действително страшно интересно, просто количеството въздух, което влизаше под пода на автомобила, не позволяваше на дифузиора да работи и да притиска колата назад. Онова, което ми казаха колеги на пистата в Херес, бе свързано с факта, че всъщност, за да работи добре като аеродинамика автомобила на Ферари през 2014 година, е трябвало в голяма степен да се освобождава натоварването на предната ос, за да се балансира задната, защото иначе задната е била крайно трудна за контролиране, плюс характеристиките на задвижващата система и всичко останало. Сега, като аеродинамика, с естествено въвеждането и на новите правила, тези задължителни по-дълги носове, които има тази година, по-ниско слизащи, това позволява на Ферари, плюс добавянето на допълнителни килограми към общото тегло на автомобила, позволява на Ферари да балансира по-лесно колата си. Миналата година Кими е имал приблизително 9 различни конфигурации на предното окачване, които в крайна сметка не са работили почти в еднаква степен за неговия стил на каране. Докато сега още с качването в автомобила видяхте, че той самия се чувства много по-добре, което само по себе си говори за напредък в тази област. Нали? Започваме с баланса на автомобила, с аеродинамичния баланс, с механичния баланс, с това, че окачването като конфигурация е запазено. Това беше една от най-интересните теми през тази зима. В новия брой на списанието ние сме отделили специално внимание на този въпрос и защо Ферари запази в крайна сметка поурод. Оказва се, че сега с тези промени нещата се получават много по-добре. От гледна точка на промяната на задвижващата система също има страшно много позитивни елементи. Електрониката, идването на силата на задвижващата система не е така екстремно, както беше през миналата година, което също способства лекотата на управление на автомобила и факта, че той прави много по-дълги серии от обиколки с много по-добро темпо. Сега, дали най-добрите времена, направени от Себастиан Фетел и от Кими Райконен, ще бъдат запазени като предимство спрямо техните съперници в следващите тестове и в състезанията, естествено, е много трудно да се отговори. Като пак се връщам на думите на Джорджо Пиоло, който изключително много уважавам, според него Ферари със сигурност ще направи много сериозна крачка напред, със сигурност ще печели победи вероятно през този сезон, но едва ли ще бъдат толкова силни, че да имат
капацитета и възможностите да се борят с Мерцедес, които също се очаква да са направили много голяма крачка напред. Сега като скорост и като изчисление на дистанцията между Ферари и Мерцедес, ако евентуално чрез аеродинамика и този баланс, за който стана дума, нещата са подобрени, Ферари са се доближили до Мерцедес като поведение на колата в една обиколка, плюс това, че имат развитие и на задвижващата система. Ако тази дистанция наистина е много по-малка от миналогодишната секунда и 20 секунда и 4 десети на обиколка, а сега примерно е дори изоставането спрямо хипотетичното топ темпо на Мерцедес е половин секунда, то тази половин секунда би могла да бъде наваксана. Много дълги са тези теми, предварителни анализи. Много интересен е наистина обаче този анализ, този баланс, който автомобила има видимо на пистата спрямо миналата година. При Макларен, например, нещата стоят корено обратното. Макларен имаха проблеми миналата година с стабилността на предната част. Знаете какви промени правиха в задната част на автомобила. Сега също би трябвало да са една идея по-балансирани. Пак в същата тема е и въпроса на Тодор Генчев, който пък се интересува от това до каква степен влиянието на Фернандо Алонсо върху развитието на автомобила през последните години е обусловило именно това развитие на Ферари, което наблюдавахме до миналата година като поведение на автомобила, като контрол, като развитие на техниката изобщо. Значи, истината е, че пилотите в съвременния свят, в съвременната Формула 1, в много по-малка степен могат да влияят върху развитието на автомобилите, отколкото това се случваше в миналото. С съвременната електроника, CFD-та, аеродинамични изследвания и всичко останало, мнението на пилота е в един много по-малък процент като тежест в избора на общата оценка. При положение, че Ферари бяха тръгнали в тази посока на развитие на колата си от преди няколко години, имаха различни решения. Факта, че миналата година те не успяха да направят конкурентно способен автомобил, всъщност бе в основата на раздялата им с Фернандо Алонсо. Значи, начина по който един пилот дори може да търси една кола като поведение на пътя, но пак се връщам на характеристиките на Ферари. Марк Хюс, например, го описва по един превъзходен начин в Motorsport магазин. Той е изключително ерудиран познавач на техниката. Самия пилот, всеки пилот в крайна сметка, колкото и различен да е неговия стил, но има приблизително един и същи подход към автомобил, едно и също желание за неговия баланс. Влиянието на Алонсо не бива да се преекспонира в никакъв случай. Значи, да, независимо, че нали, неговата величина и фигура в Формула 1 е изключително голяма, но факт е, че Ферари конструираха колата си по един начин, по който нито Алонсо, нито Кими, нито преди това Маса успяваха да я управляват. Не говори добре не толкова за това, че са вървяли в една или в друга посока, просто начина на работа на автомобила не е бил добър като цяло. При Red Bull, когато се появиха малките разлики в начина на работа на автомобила и Фета успява да се възползва по-добре от тях, си спомняте, че със същия този автомобил и Марко Ебер успяваше да печели състезания, както беше и с Култарт и Мика Хакинен преди години. Тъй, че винаги Барикело и Михаел Шумахер също с колата на Ферари, Рубенс Барикело с корено различен си стил на каране също класираше се на първа редица, печеляше на преварите, че ако една кола е добра, тя е добра за всички. Ако не е добра, не е добра за никого. Мисля с това да приключим тази сесия и ще се видим отново скоро с вашите въпроси.